настоящия момент са 4. Там е голям тупаник. Бах, че... Не искам така да се ударим там. Не, ние ще се разпилеем. Направо ще има парчета до багера. До багера ще има парчета, брат. Това е мато шерика, който не знам, ще пащила. Все още няма една минута движение по трасето. Давай! Там е голям трап. Едно добро преминаване на задни гуми. Защо там минава? На старт номер 21 се подготвят. Николай Динков Той го взе преди една седмица. Иван Калайджиев от Нови пазар. И той се в ремонти беше. 3-4 дена. И той се в ремонт. Генератора последно обраха при нощта при дъга. Той е бил поразпилян малко сега. Той сега ли го взима? Сега ще чуеш нас. Ни на втора, ни на трета, ни на първа.